Петър да предложи традиционни местни ястия в своя ресторант. Тук жените от местното читалище вече ни дадоха няколко идеи. Една от тях е капана с заек, който се задушава с вино, много лук, дафинов лист. А друго характерно ястие за община Тунджа, това е черен рог, задушен също с много лук, вино, дафинов лист, правят баници с лапа, баници с лукон. Така че очакваме скоро Петър да ни покани с традиционно тунджанско меню в тунджанска среда. Това, което ще видите в момента е как Петър сготви вече типичната за община Тунджа каварма с пресни зеленчуци от своята ферма и с месо от свинефермата на СИС ЕОД. Така че, ако не знаете как се приготвя, елате при Петър, елате при нас, той ще ви покаже, а най-хубавото е, че може и да вкусите разхода.